Може би има други вселени, точно като нашата. С безкраен брой планети Земя, с безброй ваши версии. Ами ако те се намират на една ръка разстояние, може би огледална версия на нашата реалност е точно тук. Какво ще открием, ако отворим портал до паралелна вселена? Дайте палец нагоре и по-добре се пригответе, защото видеото, което предстои да видите, ще разбие и най-смелите ви представи за това, което може да откриете в паралелната реалност. Нашата вселена е започнала, когато малка, но много гореща сингулярност е избухнала при големият взрив преди 13,7 милиарда години. Но може би не е единствената, която се е родила тогава. В физиката, пространството и времето се сливат в един четириизмерен континуум – пространство-време. Ако това пространство-време е плоско и се простира далеч отвъд границите на нашето наблюдение, има възможност то да съдържа безброй несвързани вселени. Но доколкото знаем, има ограничен брой начини, по които частиците в тези вселени могат да бъдат събрани. В един момент реалностите ще започнат да се повтарят. Това означава, че на теория нашата реалност е само една малка част от безбройните други. И някой точно като вас може да живее в паралелна вселена, подобна на нашата. Тази вселена може би е толкова близо, колкото милион, трилиона, трилиона от сантиметъра. Въпреки, че стената между вселените може да е невероятно тънка, пътуването между тях няма да е толкова лесно, но може да се направи. Всичко, от което ще се нуждаем, е 85 мегатонов ядрен реактор, способен да изстрелва милиарди неутрони при команда. Ето така, екип от физици, работещ в лабораторията Oak Ridge в Тенеси, се опитват да отворят портите на една огледална вселена. Цялата идея идва от теория, която казва, че ако насочите неутрони към стена, никой не би трябвало да премине през нея. Но ако някой успее да премине от другата страна на тази стена, това би означавало, че са се трансформирали в огледални образи на самите себе си, докато са преминавали през стената между двата свята. Но как изобщо знаем това? Има едно странно нещо относно неутроните. В лъчите от частици, тяхното съществуване е средно около 14 минути и 48 секунди преди да се разпаднат на протони. Но ако поставите неутрони в лабораторна епроветка, те ще се разпаднат 10 секунди по-бързо. Това все още не е нещо, което може да бъде обяснено с физика. Всички неутрони са еднакви и не би трябвало да има 10 секундна разлика в продължителността на живота им, независимо къде се съхраняват. Възможно ли е неутронните експерименти да не са се развили според очакваното, защото физиците случайно са отворили портал към огледален свят? Това би било първото доказателство, че огледална вселена съществува точно до нашата, огледален свят, с огледални атоми, може би дори огледална Земя, цял огледален свят, почти напълно откъснат от нашия. Бихте ли могли да срещнете друга версия на себе си в този огледален свят? Сега става малко сложно. Въпреки че конфигурациите на частиците могат да се повтарят, шансовете за намиране на портал към паралелна вселена, която е точно копия на нашата, са приблизително нула. Помислете за това. Във вселената има новем вигенталион частици, което е единица с 90 нули зад нея, всяка от които трябва да е имала еднакви взаимодействия в продължение на 13,7 милиарда години, за да създаде идентична вселена на тази, в която се намираме ние. Но тогава, какво ще открием от другата страна на портала? Трябва да сте добре подготвени, защото от другата страна може да се крият невъобразими опасности. Може астероидите и кометите, доставили вода на нашата планета преди около 4 милиарда години, да се я пропуснали. Това означава, че може би ще се озовем на една гола скалиста планета, без атмосфера, вода и кислород. Дано успеете да се върнете достатъчно бързо, защото в противен случай пътуването за вас ще приключи тук. Следващият път
бъдете по-предпазливи и не скачайте с главата напред. Може вместо тези астероиди и комети, донесли водата и органичните молекули, от които е възникнал живота на планетата, да са се разбили други, носещи в себе си съвсем различни частици, от които е произлезнал живота, което да е създало тотално различни форми на живот и планетата ни да няма нищо общо с това, което познаваме ние. Тя би била напълно извънземна за нас. Възможно е динозаврите да не са измрели, вместо това да са еволюирали вместо нас. Може да попаднете по време на ядрена война или в това, което е останало след нея. А дори в свят, в който короната или чумата биха били нищо пред това, което е сполетяло тази паралелна планета Земя. Или може би в свят, в който сме много по-напреднали с технологиите. Свят, в който независим от парите и алчността не съществува. Би било хубаво, нали? Ще се радвам да споделите в коментарите къде бихте искали да попаднете вие, ако преминете през портал към паралелна вселена. Огледалната вселена най-вероятно ще има свои собствени огледални закони на физика, но е трудно да знаем със сигурност, защото все още никой не е открил нито една огледална частица. Може би не трябва да търсим отговорите в лаборатория, вместо това може би трябва да ги търсим в самото пространство. Нашата вселена е пълна с тъмна материя, не можем да я наблюдаваме директно и нямаме представа от какво е направена или как работи, но знаем, че тъмната материя е достатъчно силна, че да спре галактиките да се откъснат едни от други. И въпреки това не можем да я открием. Може би причината е, че тъмната материя изтича от огледален свят в нашия. Ако е така, това ще потвърди, че съществува огледална вселена. Тъй като знаем, че има 5 пъти повече тъмна материя, отколкото видима материя във Вселената, трябва да помислим, че огледалната Вселена е много по-масивна от тази, в която живеем. Дори и да успеем да отворим портал към паралелен свят, портала би бил невероятно малък, твърде малък, за да видите нещо без помощта на много мощно оборудване, защото все още работим с неутрони и протони. Както споменахме по-рано, може да преминете от другата страна само ако имате способността да се смалите до размерите на атом. Това не е реклама, но ако имате интерес към тази тема, бих ви препоръчал книгата на Блейк Крауч, чието име е Тъмна материя. Лично аз смятам, че книгата е невероятна. Наскоро дори излезе и сериал по книгата, който също не е за изпускане. Междувременно, исках да ви кажа, че направих нов плейлист, в който ще качвам музиката, която използвам във видеята си. Ако ви харесва, може да я ползвате във ваши лични проекти или видеа. Единствено, не забравяйте да харесате конкретната песен, да се абонирате за канала и да поставите линк за канала ни в описанието на вашето видео като кредит, за да може безпроблемно да я използвате. Линк към музиката ще откриете в описанието под това видео. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да дадете палец нагоре, да го споделите с приятели и да се абонирате за канала. Също така натиснете камбанката, защото в бъдеще ще има още много интересни и вълнуващи видеа. Благодаря за вниманието и до следващия път!